Чи на фестивал на надеждата, град Дунавци 2016 година. Като национален координатор на това служение, на този фестивал, искам да ви приветствам и изключително много се радвам за това, което днес ние ще преживеем заедно. Искам да изкажа специалните благодарности на господин Кмета и на общината за това, че имаме тази възможност съвместно да организираме това събитие. Разбира се, благодарностите са и към Convoy of Hope, това е фестивал на надеждата в съседалище Брюксел, които ни помогнаха да дойдем тук и да ви благословим с всичко това, което вие ще преживеете. Какво представлява фестивал на надеждата? Самото име говори фестивал, означава празник на надеждата. Всички ние живеем в едно безнадеждно време и ако се заслушваме в обикновените разговори, повече ще чуем оплаквания, отколкото хвалби за времето, в което живеем. Но ние вярваме, като християни, че има надежда за всеки един човек на тази земя. И тази надежда е да се обърнем с нашите сърца с вяра в Бога. Този, който възлюби света и даде своя син Исус Христос, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Ето защо всичко на този фестивал е израз точно на тази любов, която е в нашите сърца и която ние искаме да споделиме с всички вас. Любов, която е безвъзмездна. Затова всичко, което е на този фестивал, е безплатно за тези, които са влезли в заграждението. Предварително също така искам да се извиня на всички онези, които искаха да продават в рамките на фестивала. Това няма как да стане, защото целта на фестивала е всичко да се даде безплатно. Знаем, че има време за всичко, има време и вие да продадете своята стока и своите неща, така че ще ви моля да ми простите и да бъдете милостиви към нас, за това, че не ви позволихме да дойдете в заграждението. Но, както ви казах, нищо няма безплатно, някой е платил, затова и ние всички сме извадили от джобовете си, за да дойдем тук на това място и да имаме този празник за град Дунавци. Благодаря, ще се надяваме тази среща да не е последна. Радвам се също така на фолклорните колективи, които ще участват. Много ви благодарим за това, че ще допринесете за този празник. Сърдечно благодарим, господин Кмета. И аз благодаря за организацията, която вие ни накарахте да направим. А сега давам думата на пастора Павел Михайлов. Благодаря. Искам също да ви поздравя като един от съучастници, организатори на това събитие. Искам първо да благодаря на господин кмета на община на град Дунавци за това, че той ни прие с широко отворено сърце. Ние видяхме неговата загриженост за града и за това, че иска наистина да предаде, да направи нещо, което да наистина даде на надежда. Надежда на града, който той, вие сте избрали да управлява. Искам също така да ви кажа, че съм благодарен и на Видинската света митрополия. Аз не виждам още, но той е на път. Белоградчишки епископ Поликарп. Той ще дойде, също ще ни поздрави. Аз също искам да благодаря на всички вас, които се отзовахте на нашата покана и на това събитие, защото ние сме тук наистина за надежда. И надеждата, която Господа ни е дал, е надеждата, която е никой човек не може да ни даде. Надеждата, която Той ни дава, е надеждата за вечен живот. Искам с две думи да ви разкажа малко повече за този фестивал. Това не е първият път, в който ние правим този фестивал. Този фестивал вече е правен на няколко пъти в Ново село, в град Брегово и сега в Дунавци. И наистина ние се надяваме това да стане една добра традиция. Едно събитие, което поне веднъж в годината ние да се събираме и да си дадем надежда. Надежда, която, пак казвам, ни дава самия Господ
Исус Христос. Също така искам да ви кажа, че както спомена и господин апостол Веско, за това, че всичко в рамките на този фестивал наистина е безплатно, защото ние искаме да покажем на всички вас, че Христос, нашия Господ, не е забравил никой. Особено нашия край. Аз знам, че нашия край е забравен от политици, от управляващи, и то не от вчера и не от днес, от много години. Но Господ не е забравил Северо-Западна България. Господ е с нас. Господ се грижи. Господ вижда. Господ чува. Ръката му не се е скъсила, та да може да спаси. Така че наслаждавайте се днес на този прекрасен празник. Ще имаме възможност да се порадваме, да се повеселим. Има различни станции и пастор Пепи ще обясни точно за организацията и за различните станции, които ние имаме, за песните, които ще пееме и така нататък. Моля ви от сърце, радвайте се и се наслаждавайте на този празник. И Бог да ви благослови. Здравейте и от мен. С голяма благодарност се обръщам към кмета на град Дунавци, господин Димо Скорчев. Благодаря, господин Димо Скорчев, вие сте прекрасен човек. И това, което правим сега, наистина е благословение за вас. Затова искам вкратко само да ви кажа техническите подробности на фестивала. На входа ще ви се раздават купони, които можете да удовлетворите, въобще да материализирате като сандвич с вода, като сладолед, като царевица на пара. Също така тук има много центрове. Има център фризьор. Ако имате нужда от прическа, нещо да промените във външния си имидж, заповядайте. Илиана и нейната майка са тук. Благодарим и на тях. Има център детски, в който всички деца са добре дошли. Има център младежки, в който всички тинейджери могат да намерят добро послание и добро забавление. Има център копиран, където може да си направите снимка и на края на фестивал да си я вземете в ламинат. Всичко това ви се дава безплатно, така както наистина свободно, но не и безплатно Христос даде живота си за нас. Затова ви благодарим, че вие сте тук и чувствайте се добре дошли. Благодарим ви от сърце. Благодаря, господин Димо Скорчев. Благодарим и ние. Аз бих искал този фестивал да стане така, както се казва, всяка година. Убеден съм, че не може, защото вие искате във всички населени места да се представите, но за мене би било удоволствие и до година и по-до година да бъдете пак гости на Дунавци, за да се радват моите съграждани, и това е един плюс, разбира се, за тях. Мога единствено само да благодаря за тази организация, която вие сами създадохте, и това, което ще весели моите съграждани. А сега ще ми разрешите да обявя танцовите групи, които ще излязат след малко. Значи, танцова група към кметство Дунавци ще изпълнят две хора. Певческа група Росен Здравец ще изпълнят три песни. Фиданките са на разположение, те ще играят три хора. И чакаме учителките, една група от Видин и Слонотрън, която само след може би 2 или 3 месеца присъедини към Дунавци и ще бъдат групата към нашата група певческата в Дунавци. Моля, танцовата група да заповяда.